Така, всички родители да седнат на обозначените места. Долу може да има само състезатели и хора, които са облечени с кимона. Това са секунданти и треньори. Всички други трябва да са седнали на седалките. В противен случай състезанието няма да започне. За следваща среща на татами 3 да се готвят Ивелина Драганова, Хикари Трявна и Ивая Василева, Гладиатор Бургас. Състезатели да излязат зад ограждението. Зад лентите да минат всички състезатели, които не са повикани да играят. Стаповете, гледайте да няма хора пред ограждението. Ивелина Драганова, Хикари Трявна и Ива Василева, Гладиатор Бургас. Следваща среща на татами 3. Ивелина Драганова, Хикари Трявна